Здравейте, аз съм Таня Терзийска и вие сте с подкаста От начало. Тук търся истории за различни кариерни трансформации, но често се изкушавам да ви показвам и истории на смели предприемачи. Наскоро попаднах на статистика, която е изключително негативна и казва, че едва 4% от жените в Европа избират предприемачеството за свое занимание. Щастлива съм днес, че мога да ви срещна с една българка, която също е част от тези 4% на смелите жени, които си проправят път по трънливите пътища. Срещам ви с Ина Абаджиева, съосновател на RosySmart. Ина, добре дошла в подкаста От начало. Знаеш, аз съм фен на това, което правите с твоята сестра. Признавам си, че така ми е по-лесно да консумирам прекрасния ви чай, отколкото изкушенията, шоколадовите изкушения. Просто се пазя се, иначе са невероятни. Така че аз като човек, който целта на този подкаст стартира оттам да показва различни истории на хора, които в даден момент са взели решението дали за кариерна промяна, дали за житейска. Но все повече започвам и така да се вълнувам от живота на предприемач. То хубаво, взел си го някъде там това решение в миналото. Ама какво се случва след като го вземеш това решение? Как се случват нещата? Лесно, трудно, супер трудно, с лекота. Да, така искам и се да си поговорим за твоята роля на така, главно действащо лице в един семейен бизнес, който наскоро видях, че се позиционирате все по-нашироко, все повече хора по света научават за вашия бранд и за вашите продукти. Така че, как започна историята на твоето предприемаческо начало? Моето предприемаческо начало започва 2012 година. Си броим официалния старт на RosySmart, но моите влечения към предприемачеството са много по-от преди това, защото в моето семейство и майка ми и баща ми си имат собствени бизнеси и аз съм свикнала, че около мен хората са такива това. И аз винаги съм искала да развивам нещо мое. И още от 10-ти клас се бях ориентирала към туризъм или земеделие, защото тогава смятах, че България има най-големи дадености в тези две посоки и има много какво да се направи в тези две направления и аз трябва да направя нещо в тази посока. Почувства се ангажирана още в 10-ти клас. Още в 10-ти клас исках да направя нещо в посока туризъм или земеделие. А бизнесите на родителите ти са в тези области? Нищо общо. Тоест, просто имаш интерес в тия сфери. Просто аз съм свикнала поради моите родители да смятам, че мога да следвам своя път. Те не са ме ограничавали в конкретна посока, въпреки че съм работила в бизнеса на баща ми доста дълги години. Това ми е било само полезно като опит. Но това, че имам много близък пример за пътя на предприемача, че е възможен и моите родители ме окуражават чисто морално да тествам, да пробвам, ми е дало силата да пробвам нещо, което сега 10 години или повече по-късно, ако бях с този опит, който съм в момента, не съм сигурна, че тя да започна. Тоест, това от уния моменти, ако знаех какво ще се случи, може и да не се захвана. Да. Друго, което така чувам в твоята история, че всъщност ти си от тези малкото на брой щастливци, които не носят бремето на бизнесите на родителите, защото има, и съм срещала и в ролята ми на кариерен консултант, такива истории, в които родителите много държат. Но това обикновено е някакъв вече дългогодишен бизнес, който те смятат, че трябва да се предаде на детето, пък детето няма никакъв интерес и разбиране към него. Така че ти си имала свободата да избираш по пътя на предприемачеството. И да, и не, защото на баща ми, например, много му се иска до ден днешен да поема
това, което той прави, и аз немалко години отделих и на неговият бизнес, но все пак има разбирането от негова страна, че това все пак не е задължително да бъде моя път. Има си и професионален мениджмънт, в крайна сметка. Да. Добре, вашия бизнес е свързан с българската роза дамасцена, която всъщност май не е баш българска по происход, но тук се отглежда добре. Ти и семейството ти имате ли някакви корени в там долината на розите в този регион или просто си избрахте този продукт? Да. Обикновено хората, като чуят, че сме се посветили с сестра ми на българската роза и решават, че имаме полета, огромна, половината долина е наша, баба ми е брала рози и аз искам да бера рози. Всъщност не. Нямаме никакви роднини там, нямаме земи там. Реално това, което ни свързва е страстта и емоцията с българската роза и това, че искаме да издигнем българската роза там, където е място, там, където всеки един българин смята, че ние си говорим, че розата е течното злато, как е изключително ценна, изключително стойностна. В цял свят сме известни с българската роза, но когато започнеш да си говориш с повече чужденци, които не са идвали в България, те не виждат това, което ние виждаме. И не знаят това, което ние знаем. Тоест розата по нищо не присъства, нали? Като си в София, какво разбираш от това, че България е такъв на второ място ли? Къде е по света? Розата е символа на България. Розата е част от туристическото лого, т.е. той е в основата на туристическото лого на България. По-божуреста роза, но все пак. Да. Спорно е доколко добре е направено логото на България и като цяло България винаги залага на розата в своята туристическа комуникация. Но в същото време няма толкова голямо разбиране как трябва и какво да се прави с тази роза. Някак си е оставено като подразбира се, ние отглеждаме рози, това ни е символа, точка. И оттам нататък нищо не се случва и трябва да има някакви инициативни хора, които да я поставят на мястото, на което е. И това е бизнеса. И може би точно, защото не сте обременени, не сте така свързани с... Защото това си е някакво поминък такъв, нали? За много хора е поминък и може би ви прави по-смели да така отвъд познатото. Тези експерименти, те са вече реални рецепти, които правите и с шоколад, и с сладка. Аз въпреки, че съм от Пловдив и съм реално близо до този регион на България, никога не съм яла сладко от рози. Ето. Но аз това исках да ти кажа, че то ето като комуникация там на туризма ни, присъства розата, но тя реално в нашия бит къде присъства. Нали, там може в някоя ваза нещо, но това не е роза дамасцена в крайна сметка. Това не е тази роза, да. И това е много странно. Тук ми се иска да ти споделя една история. Наскоро попаднах съвсем случайно на една вечеря, която се оказа под егидата на италианското... То е световна инициатива на Италия, държавата Италия, която се бори пред ЮНЕСКО да придобие там отличието, че италианската храна е нематериално световно наследство. И в цял свят, на различни места, в различни ресторанти се правят някакви тематични неща. И в тази вечеря всъщност разбрах, и това толкова ме изуми и се опитвам да го кажа на колкото се може повече хора. Италианската държава още преди 50 години, там някъде 1950-60, е взела решение, че това е приоритет на икономиката, производството на храна, търговията с храна и така нататък. И това, че ние свързваме италианската кухня, нали, хората я препознават, търсят те навсякъде по света, където се чудиш какво да ядеш, ти е непозната културата. Като видиш италиански ресторант, подобно на Макдоналдс, нали, това ти носи някакво спокойствие, че има какво да ядеш. И другото, което е, че е вкусно.
Италия е една от държавите с най-много такива регионални запазени търговски наименования, или както са там моцарели, неща. Да. И всъщност си дадах сметка, когато го разбрах този факт, че между Министерство на културата, земеделието и икономиката на Италия има едно свързващо звено и това е киното като средство за презентиране на италианската кухня. И изумението ми беше оттам, че всичко е толкова синхронизирана система, че всъщност няма нищо случайно, че търсим днес спагети, там, нали, такива типични италиански продукти, които се, слава богу, вече е демокрация и се, нали, доставят и така нататък. И тогава си дадах сметка, че много български неща, които се бием в гърдите, всъщност отзад няма такава система и няма как да бъдат такъв световен продукт, за съжаление. И това, което вие се опитвате да правите, е повече от смело. Не знам колко нерви ви коства, защото сигурно има и някакъв такъв изтощителен момент и ще кажа дали е така или не. Не пропускайте да дадете палец нагоре за подкаста от начало, защото имам нужда да достигна до повече хора и да споделя различни кариерни истории и истории за житейски промени. Да. Много, много добър пример даде и точно заради тези целенасочени, дългосрочни усилия Италия като бранд, Италия като дестинация, Италия като храна е позната в цял свят. Това не става от днес за утре и това не става благодарение на един бизнес. Трябва да бъде целенасочено и подкрепено национално, когато искаш да говориш за асоцииране на нещо с държава. А тук говорим за България. На пармезан, примерно, с Италия. Да. Роза. Имаме някакви крачки напред, които се движат в тази посока, но все още нямаме такава силна, осъзната необходимост на национално ниво, че трябва да се прави нещо много по-стратегически и целенасочено във времето в тази посока. Някакси на туристическите изложения, когато България се представя като туристическа дестинация, розата винаги е там. Но това не е достатъчно. Ако ти искаш да представиш розата, ти в каква светлина искаш да представиш розата? Като суровина, като част от парфюмерийната индустрия, част от фармацевтичната, част от козметичната, част от хранително-вкусовата индустрия. Как? Нали, много... Когато искаш да постигнеш нещо голямо и конкретно, трябва да има конкретика. И визия. И визия. Не можеш да кажеш просто ние отглеждаме рози. Окей, и какво от това? България има розова долина. Окей, и какво от това? Това не е достатъчно. И в други държави се отглежда розата. Тук трябва наистина да се влезе много в дълбочина, за да се постигне резултат. А вие, аз виждам, че много активно посещавате международни хранителни изложения там. Аз знам, това Нуга е едно от най-големите. Това предполагам си е чисто на предприемаческа основа, но някой в нещо подкрепя ли ви за популяризирането на този продукт, розата? Въздишката ти казва много. Да, не е като да нямаме абсолютно никаква подкрепа. Това, което правим, ние сме получавали много безплатни отразявания от най-добрите медии изобщо в България. Общо взето, ако трябва да измеря подкрепата, която медиите са ни оказали в отразявания, сигурно е доста голяма. Но това е част от... Частичка. Една частичка. Нали? Ние сме много благодарни на всички медийни партньори, които ни помагат да стигнем до по-голяма аудитория, но това е много малка част от колелото, което ние въртим всеки ден. Ние реално погледнато сме влезли в една неразработена ниша, което е страхотно от бизнес гледна точка, стратегия Син океан, прекрасно,
нишови продукти прекрасно, ориентирал си се към конкретна аудитория, но това има и своите минуси. Когато работиш в неразработена ниша, когато работиш в тясна ниша, в сферата, в ерата на пренаситеност на потребителите от какво ли не, преди 5 години беше много по-лесно да правиш тип бутстрапинг и маркетинг, тип на предприемача без сериозен ресурс. Това в момента не е така. Така че ти, за да си успешен в своето начинание, без значение дали това е продуктово, както ние имаме реални физически продукти, които искаме да стигнат до хората, ти трябва да можеш да говориш на хората. А в момента, за да можеш да говориш на хората, това струва в пъти повече средства, отколкото преди 5 години. Ситуацията се е променила. Това е, нали, трудното на предприемача, че нещо, което е работило преди 5 години, няма никаква гаранция, че то вече е адекватно на ситуацията. И съпорта, който ние получаваме, имаме. Не бих казала, че нямаме абсолютно никакъв, защото щях да излъжа, но той общо взето малко ни помага, за да не се откажеме напълно. Тоест да видим, че има хора, които наистина оценяват това, което правим и си заслужава да продължаваме всеки ден. Така като те слушам и си давам сметка, аз съм привърженик на идеята, че конкуренцията е нещо хубаво. Нали, сега има някакви негативни, особено в хранително-вкусовата промишленост съм слушала за различни такива некоректна конкуренция и така нататък, но глобално погледнато тя те движи напред, създава ти среда. Пък е така, като си сам, нали, първия, да, окей, след 5-10 години може да има някакви невероятни потенциали, ама тук и сега си сам и това е нещо, което си мисля, че в един момент тежи и прегаря по-бързо. Да, така е. Когато правиш нещо абсолютно ново, понякога пазара може да не е готов. И такъв беше абсолютно случай, когато ние стартирахме. Толкова беше дори на най-близките хора около нас, които имат сходно мислене, когато започнахме да им говорим за храни с рози, толкова невероятно и екзотично звучеше, че никой не си представяше, че, нали, може да се ядат рози, че може той да яде рози. Да го подариш на някой като сувенир, на някой чужденец да се представиш, така беше приемлива идеята, но хората преди 10 години определено не бяха готови в България да приемат темата "аз мога да ям роза". А то сега, нали, много салати, десерти се украсяват с ядливи цветя, нали? Има много видове вече. Добре, това, че така толкова екзотично са го приемали, означава ли, че е свързано, аз съм от тези хора, които миризмата на тия там популярни едни мускалчета. Да. Ужасяваме. И мен също. Изобщо не ми харесва този аромат. Да. И има ли вероятност да е толкова насложен този ужасен аромат в съзнанието, представите на хората, че всъщност да звучи екзотично? Това е определено съществена трудност, с която ние се борим, защото специално в България през социалистическият период пазара беше залят от едни есенцийки в едни мускалчета, които всъщност нямат нищо общо с розовото масло, а те бяха представени на хората като розово масло. Това е една работа с марципана. Какво в действителност е марципан и какво беше в България. Да. Разликата е от небето до земята. Добре, в тия региони, които е традиционно да се отглежда роза, там розата присъства ли в кулинарията? Чисто регионално? Има ли някакви местни рецепти с всички, с които си говоря, който има баба в Розовата долина, тя винаги е правила сладко от рози и винаги се е правило ликьор от рози, защото розата, който живее в Розовата долина, няма досег до нея, няма как да не си бере. А розата е нетрайна, роза дамасцена. Нали, тук говорим само за роза дамасцена. Роза дамасцена е и толкова някъде и е
целия разцъфнал свят и листенцата си е и толкова големи мънички. Mm-hmm. И тя е много нетрайна. Ти ако отглеждаш рози, ти тази роза, след като я откъснеш, трябва същия ден да я преработиш по някакъв начин, ако искаш да я използваш. Защото иначе това, което другото се прави, е да се предава за преработка на розово масло и розова вода. Но все пак ти, ако живееш там, ти искаш нещо и на теб да ти остане. И хората са си правили винаги сладко и ликьори. Ликьор от рози. И гиловица и така. Това са най-използваните неща още от едно време. Виж колко е странно, че за толкова малка територия, която е България, дори не си познаваме регионалните продукти. Има, нали, някои, които са там наложени на разни видове луканки, но ето, че толкова други неща явно си остават затворени там в регион Хикс. Да, това е специално сферата на хранителната вкусова промишленост. За да просперира, има нужда от много съпорт, който да е национален. Ние като отидем на едно международно изложение, как изглежда щанда на Италия, как изглежда щанда на Франция. И това години наред. И няма как целият свят да не разбере за шампанско, за пармиджано. За щастие вече българското розово масло също има географска защита, както шампанско, например. Ама това е част от вашите усилия? Това е част от усилията на бизнеса и на бранша. Браво! Поздравления! Да. Аз бях толкова впечатлена, пак се повтарям, с този черен шоколад с рози и първото нещо, нали, си казвам, леле, това сигурно ще мирише на това. То някаква съпротива, но ето, че като така си отвориш сетивата, аз от време на време обичам да си говоря с готвачи по различни заведения, питам кога ще дойде българската звезда Мишлен и всички казват, много е далече, но тя пак е свързана с звездата Мишлен, е свързана да имаш и такива специални продукти там, като сиренето от вид, роза. Ние ги имаме, понеже ние работиме и с точно тези най-висок клас ресторанти и сме си говорили много с техните шеф-готвачи. Причината да нямаме такъв ресторант е и финансова. И финансова, и тук има някаква форма на дипломация. То не е... То е идвали са система. Наистина, колкото и да е странно на всички, които не са в кухнята, когато разбереш каква е логистиката да дойде един експерт от Мишлен, само да дойде и да види някои ресторанти, колко струва това негово посещение, и ти веднага разбираш, че ето за това няма в България, защото тези пари не може да ги плати ресторанта. Те са непосилни за който и да е един ресторант. Това имаш предвид. И той ще дойде и трябва да дойде поне да посети няколко ресторанта. И това се отразява вече, ако имаш и се водят, нали, преговори на национално ниво, да може Министерството на туризма, на земеделието да удари едно рамо, ако има такава осъзнатост. И по-скоро това е, там са препятствията, не че ресторантите ни не са добри, не че нямаме концепция, не че нямаме регионални продукти, на които да се заложи, но да, все още има път да се извърви, но то най-вероятно ще се отрази и на такива ентусиасти като ваш, защото така ще стане популярен и ще се продава. А добре, какъв беше твоя път? Ти в началото сподели, ако знаех какво е. Какво се случи в тези вече повече, днес сега сме 24-та, това са колко? 12 години. Да. 12 години, какво се случва? Как го въртите това колело? Въртиме го с страшно много лична мотивация и желание. Общо взето, това, което ни кара да вървиме напред, е много силната осъзнатост, че това нещо трябва да го има. Че някой трябва да го направи. Някой трябва да постави розата на кулинарната карта на света. Защото розата
освен, че е много ценна суровина, тя е и ядлива и лечебна билка, една от най-ценните лечебни билки в България. Аз като говорих за, нали, аз пак през моята призма за туризма и земеделието, но факт, просто имаме дадености. България е в топ 3 в света по лечебни билки. Това не го използваме. Някой знае ли го? Знае ли какви лечебни билки имаме? Кои са? И какво да прави с тях? Може би познаваме лайката, може би познаваме и някои други, които са по-популярни. А розата всъщност изненадва със своите мултифункционално действие в много посоки. И просто ние със сестра ми много силно вярваме, че розата в момента не е позната по света като българска и като полезните си качества в храната и колко е вкусна, и колко е приятна, и колко е полезна. И смятаме, че някой трябва да го направи така по-наивно и с много ентусиазъм решихме да пробваме ние да го направим, но това през толкова години ни коства много. Защото ние това време можехме да го отделяме на нещо друго, да сме стигнали кариерно другаде. Може най-доброто да предстои то. Да, така нещо, което си му дал толкова енергия. И в един момент, след като минават толкова години, аз много обичам да чета биографии на успели личности. И много често живота на изобретателите, живота на иноваторите, живота на тези, които правят новости, във времето, в които те ги създават, не е толкова оценен, колкото в някакъв бъдещ момент. И за добро или за лошо, ние сме избрали да бъдем иноватори, да водим хорото в някаква посока и явно за да стигнем до там, докъдето искаме, наистина ще трябва да минат повече години, отколкото си представяхме, когато почнахме на 23 и на 25. Леле, колко хубаво на 23 години да почнеш нещо. Нали, толкова много да вярваш в полезността му. За тези години какъв екип развихте? Колко човека са заедно с вас? За съжаление не успяхме да развием много голям екип. По-скоро структурирахме дейността си на партньорския принцип. И ние за това говорим, че сме създали една екосистема от партньорства, благодарение на които нашата работа е възможна. Тоест работите си в мрежа от подизпълнители? Да, работиме с мрежа в подизпълнители на много голяма част от дейностите ни. Това, което си е in-house в нашата фирма, си е създаването на продуктите, създаването на иновациите, концепцията и комуникацията. Грижата за това как ще изглежда всичко, което идва от Rosie's Mark, брандинга, маркетинга, всичко от гледна точка. Пробвахме дори дистрибуцията да я поверим. Не се получава. Съвсем различно е, когато го правиш лично и когато го прави дистрибутор. Поне на този етап не сме успели да намерим партньор, който наистина вярва в работата, която ние правим, така както ние и може да я представи както ние. И да си пасвате в това. И да си пасваме, да, защото пак казвам, ние работиме в ниша. Тази ниша си има своите плюсове и своите минуси в ерата на комуникацията и в масовото потребление в хранително-вкусовата промишленост. Да си нишов е по-скоро минус, отколкото да си масов. Да, ти е много тесен и потребителския кръг. Вероятно. Да, защото ние трябва да стигнем до хората. За да стигнем до хората, трябва да работим с магазини. И тези магазини, за да те си избират какво да продават. Много по-лесно им е да продават Кока-Кола, отколкото Rosie's Mark. Едното, нали, е толкова разпознаваемо и търсено, а пък... Добре, някъде по този път изкуши ли се да запишеш, да учиш в ВИХ-ВП Пловдив? Там, нали, е мястото на сърцето на науката за хранително-вкусовата индустрия. По-скоро не бих, защото не искам да влизам толкова много в
в спецификите на чисто технологичните, защото това ще ми промени посоката. Ти искаш го от високо да гледаш. Визията, ние направихме концепцията. това, което правим, т.е. създадохме Rosy Smart, защото не бяхме в хранително-вкусовата промишленост. Ги освободени от детайли. Защото самият модел, по който сме избрали в как работи хранително-вкусови бранш. Обикновено решаваш да правиш едно. Правиш си фабрика за нещо. И решаваш какво ще е това. А ние какво избрахме да направим? Ние ще развиваме кулинарията с българска маслодайна роза и ще създаваме различни продукти, в които да я вплетем, така че да може хората да не им звучи нещо екзотично и странно, ами както примерно имаш сладка с рози и я днеска ще опитам, днеска ще си хапна примерно с роза вместо с ягода. Или днес в напитката си ще сложа рози, няма да пия примерно чиста вода, т.е. искаме да дадем на хората възможността да включат в менюто си розата. И за да го направим, трябва да имаме различни начини, по които я поднасяме. И това само по себе си като бизнес модел и организация на производство въобще не пасва на класическата концепция на хранително-вкусовата промишленост, освен ако не си Nestlé. Да, имаш зверски големия бюджет да налагаш нещо ново. Тоест, вие правите едни такива бутикови ястия, нали, бутикова кулинария, която явно има нужда от срещната страна човека да е готов да тества, нали, да няма такива разни бариери, защото определено трябва да е отворен за нови вкусове. Да експериментира с тия вкусове. А това може би е така най-голямата пречка, че хората от към храна са малко... Тия, които пътуват и така, вероятно са по-отворени, но по-закостенелите умове надали го разбират. Да, в България хората са доста големи традиционалисти по отношение на вкусове. Или трябва нещо да е наложено някъде другаде, примерно нещо френско или нещо италианско и това вече, нали, би го пробвал. Вече е друга... вече е друго. Нали? Когато нещо вече е станало известно, вече е доста по-различно. Ти какво научи за тия 12 години? Какво се промени в тебе? Най-вероятно някъде по пътя се разделила с някакви виждания, убеждения. Какво се случи с твоето израстване за този период? Старая се да не се разделям с убежденията си и вижданията си, колкото и време да минава, защото благодарение на тях Rosy Smart съществува. Защото през годините това, което се променя, е просто натрупваш години на борба, години на битки за твоята кауза. И това, което не искам никога да загубя, е причината, поради която сме стартирали. И всеки ден си го повтарям и за щастие имаме много, много ласкателна обратна връзка от нашите клиенти, която пък допълнително те зарежда. Може клиентите ни да не са много, но за сметка на това всеки разговор с тях е: вау, вашите продукти са страхотни, вашите продукти са много вкусни, или сравнение, това е вече любимия ми шоколад, след като опитах вашия, нали, това вече ми е любимия шоколад. И когато клиентите ти говорят така, това те кара да продължаваш и това те кара да си направиш достатъчно, да си създадеш мотивация и усилия, за да можеш да стигнеш до повече хора. Защото дори тези клиенти, които са казали: вау, това е любимия ми шоколад, те също, може би в началото са се чудели: дали да го опитам този шоколад? Дали няма да мирише на онова? Това, нали, въобще какво ще бъде? И сме абсолютни провокатори. Искаме да провокираме хората да счупат предразсъдъците си, личните си бариери, и за щастие хората стават все по-отворени. Това, което казваш за обратната връзка от вашите клиенти, то най-вероятно е и такова. Те ви връщат всъщност енергия със своето отношение, нали, като са се впечатлили, и то
има наистина моменти, в които ти си знаеш колко е трудно отзад зад кадъра, пък като чуеш една такава позитивна дума и нещата придобиват друг смисъл. А имало ли е момент, когато си казвала, тук вече днес приключвам и край? Редовно си го мисля. През ден, през два? През ден, през два. Пътя на предприемача не е никак розов и не е никак лесен, докато не стигнеш до някакво ниво. И това само го знаят хората, които наистина са тръгнали да градат нещо свое и наистина не е лесно. Много по-лесен е пътя да избереш да следваш някого, отколкото ти да проправяш пътек. Нали? В току-що навалял сняг, колко е лесно да направиш партината, колко е по-лесно да вървиш по партината на някой друг в някоя друга компания и да му помагаш и да го подбутваш отзад. И да викаш, можеше да е по-добре. Защо не тръгна на там, виж колко е по-хубаво. Или хайде тук, направи малко по-широка партината. Да имаш някакви... Така че през ден, през два се чуда дали пък да не почна нещо друго. Дали пък усилията ми няма да са по-оценени в нещо друго. Но пак се връщам на колелото, което ме завъртя още в 10-ти клас. Аз съм, непоправима в това отношение. Наистина смятам, че България не е там, където трябва да бъде по много параграфи. И аз трябва да направя нещо по въпроса. Какво ни липсва? Добре, ето казваш билки. Аз това с билките съм го чувала поне от 5 различни души, които нещо правят. Нали? Да. Тоест явно имат компетентност по тази тема. Ето имаме явно и някакви специфични там храни. И с кой знае колко още други неща и в тема туризъм. Какво не ни достига? Не ни достига увереност, не ни достига самочувствие, не ни достига практика и опит в правенето на бизнес, ако щеш, в това да бъдеш конкурентно способен на световните пазари. През тези от колко години сме демокрация? Аз съм малко по-младичка. Вече ги забравих. 20-30 години. 89-та, 34 ли са това? 30-ти на години. Това е изключително малко. Ние се сравноваваме с други държави, където бизнеса е как да се сравновава Роузи Смарк на 12 години, семейен бизнес на 2 сестри, тръгнали след университетите си, как Роузи Смарк да се сравновава с един бизнес, който е на 150 години. Нали, липсва ни време да се развием, липсва ни и самочувствие, и мотивация, и малко по-дългосрочна стратегия за развитие. Защото ние говорим за шоколади и когато аз искам шоколадите ми да се продават, аз съм направила шоколади, които не са по-малко стойностни от тези, които са белгийските, френските, италианските, но се разновавам по един и същи критерии в съзнанието на хората. Сега като казваш за държави и продукти с над 100 годишна история, си спомням преди години бяхме с семейството ми на екскурзия в района на Елзас, Франция. И нещо, което много ме впечатли. Едно, как са подредени дворовете, там цветя, така нататък. И тук там се вижда някоя открехната гаражна врата и се вижда как в гаража, в най-обикновена къща, хората си имат иноксова инсталация и там всъщност си правят домашно вино. И по разни такива ресторанти тип бистро се сервира виното на еди кой си, там някой местен човек. И аз бях толкова... Аз не съм любител на домашното вино. но... Вино не се прави лесно и затова е много трудно да се направи хубаво домашно вино. Без да си крива душата, не ми харесва. Но
това, което видях, нали, не съм го виждала в нито едно българско село, да има инсталация, която ти пак си правиш домашно вино, обаче го правиш с някакво разбиране, че има нужда от технология, макар и сигурно тази технология и във френския гараж е по-различна от тази на Винпрома и това сигурно е най-нормалното нещо. Но при нас някои неща, сякаш може би ни липсва това натрупване и предаване на знанието през поколения на такива семейни предприемачи, но според мен в много бизнеси ни липсва разбирането, че ти имаш нужда от технология. Това, че имаш продукт Хикс, дали е там храна, билки, нещо си, но си мисля, че много често нещата стигат до там, че ни липсва разбирането, че трябва да има някакво конкретно знание, да следваш някакъв инструментариум, как това се прави. Да, според мен не е това. Бидейки в бранша, бидейки в кухнята, познавайки хора, които произвеждат, си правят, имат домашни инсталации за вино и се предава и в България производството на вино от поколение на поколение. Не е това. В България се прави по същия начин, както сте видели във Франция по гаражите. То по-скоро не е толкова по гаражите, колкото по селата, защото в града нали, рядко ще видиш гараж с инсталация за вино. По-скоро по селата, там където хората си отглеждат лозя. Да, районът този е такъв. Да. Но и в Пловдивско има много грозде. Има в Пловдивско, има страшно много винарни, сигурно се пълно с хора, които си правят вино, но технологията за просто знанието там и технологичните мощности за да направиш едно хубаво вино е много трудно да го направиш с малко количество. И с малко количество и просто различно е. Процесите. Добре, на мен Войчо ми прави вино. Аз съм виждала. Той е изключително в дълбочина е влязъл технологично в процесите. Ма си го прави за собствен Прави го за собствен кеф, да. И за собствен кеф си има и собствени етикети, които изглеждат страхотно. По-скоро това, което ни липсва е подкрепата и вярата един в друг. Защото българите са много големи индивидуалисти. Свикнали сме всеки сам да си го прави, аз ще си го направя най-добре. Или няма я тази подкрепа на вече направеното от съседа и да го оцениш. И да кажеш, ей, ти знаеш ли, еди си, кой си страшно хубаво нещо прави. Било то от вино ли е, сладко ли е, ракия ли е, чай или каквото и да е. Ти знаеш ли, че еди си кой си гледа страхотни билки и така от останалостта да си помагаме и да си оценяваме работата и да я смятаме за стойностна. На българите нямаме усещането, че правиме много стойностни неща. Въпреки, че това се промени, аз наистина смятам, че това е процес, който ще минат години, за да се почувстваме самите ние малко по-уверени. Да не дойде друг период, който е занулил, защото идването на комунизма е ликвидирал много бизнеси, които днес можеше да са на 100 годишна историята. Всъщност там е късането на тази нишка и че вие сте бизнес на 12 години, който се равновава с бизнес от столетия. Но добре, окей, значи моята посока на лаик не е вярна. Добре, има технологии, но това, което ти казваш, всъщност явно е и това че трудно признаваме качествата на другия. Защото той ли е по-добър от мен, аз сега ще ви покажа. Качествата на нашите си неща, на българските си неща. За някои неща има толкова излишна пропаганда, а за други така остават някъде скрити, неразбрани, непрезентирани. И това ще трябва във времето да го наваксаме. Как да се презентираме? Много ми е интересно, като такъв малък бизнес, как успявате да си служите с маркетинга, какъв маркетинг правите, защото тук подчертавам това,
разбиране, че нали, с пари всеки знае, ма без пари е по-забавно. Та вие как успявате, какво правите за вашия маркетинг? Или какво сте правили през годините? Защото и, както казвам, има неща, които преди 5 години са работили, пък сега... Да. Това, което правим е да създаваме стойност. И да бъдем самия продукт. В самия продукт, в цялата ни работа, да има винаги стойност и да бъдем много откровени, много истински с всички, с които общуваме. И когато говорим с хората, какъв е нашият маркетинг? Маркетинга ни е от уста на уста най-работещата стратегия. Маркетинга е в социалните медии, но дори и там, нали, бюджетите, които ние използваме, не могат да се сравнат. И е по-скоро нашият маркетинг е с натрупване. Защото когато работиш с нулев бюджет, трябва повече време, за да достигнеш до по-големи резултати. И по-интересни идеи. Да, и по-интересни идеи, така че да ти обръщат внимание и както споменах в началото, когато ме попита за подкрепя, медиите. Медиите са ни подкрепяли точно защото правим нещо стойностно и интересно. Ние имаме толкова пиар отразявания в толкова медии, без да сме им платили 1 лев, което нямаше да бъде така, ако те не смятаха, че си заслужава да разкажат за нас и нашата работа не си заслужава да достигне до повече хора и до тяхната аудитория. И това много бизнеси го разбират. Дори в момента сменихме стратегията, започваме да работим с по-големи магазини, които традиционно имат тарифа за абсолютно всичко. Така нареченото листване. Не само листване. Да кихнеш, това е по тарифа. Как ще кихнеш, колко пъти? Шегувам се, нали? Просто абсолютно всичко, което ние виждаме в супермаркетите и в магазините се плаща. И то не е ефтино. Да, то го плаща производителя. И го плаща производителя, без да има никакви гаранции, че ще му бъде купена продукцията. И в момента това го виждаме и от тези наши нови по-големи партньори. И те ни правят реверанси. Тоест, когато си започват всички да осъзнават колко стойностни бизнеси има и че те имат нужда от подкрепа, когато са малки. Това е много хубаво, но ето това, което каза, то явно е въпрос на тия 12 години натрупване на усилията, на енергията, на тази вяра в този продукт. Явно сега почва да ви се изплаща като такова приемане. Между другото, моето наблюдение в медиите, на времето и аз така съм получавала за различни свои инициативи, абсолютно безплатно отразяване и тогава си дадах сметка, че те в крайна сметка медиите имат нужда и от съдържание и ако нещо, което им се поднася е интересно за тях, то никой не отваря темата за пари. Да. И ако можеш пък да им разкажеш, ако за всичко това има някаква история, просто няма пречки да получиш отразяване. Така че не е невъзможно. Тези неща, които ходите на такива форуми, както е Ануга, такива хранително-вкусови, вие там си представяте вашите неща или ходите с цел установяване на контакти с партньори по света? И двата подхода са възможни в зависимост от бюджета ти. Пак въртим, сочим, се опира до парите. Да, общо взето бизнес без пари се прави много трудно. Реално винаги трябва да имаш някакъв старков капитал, който да ти стигне до някъде и след това, което ние правим е инвестираш. Това, което изкараш, инвестираш, докато в един момент колелото не се завърти до толкова, доколкото ти да спреш само да инвестираш и започнеш и да взимаш. Нали, ти пак ще инвестираш, но в някакъв момент започваш и да взимаш. Така че в зависимост нещо да ти държи ентусиазма. Да, нещо да ти държи ентусиазма. Да ти връща. И най-добрият вариант е и да участваш, и да посещаваш. Колкото по-активен си, толкова по-добре. Има ли някакви такива сдружения, които също ви осигуряват? Такива общности то вие сте нещо в категория като фермерски, такива занаятчийски
производители. Там среща ли се подкрепа, нетворкинг? Има много организации, много сдружения, асоциации. Те са много тясно специализирани. Ние си общуваме с част от браншовите организации, като ние сме много различен и специфичен случай. Аз пак съм тук на Синия океан и нещо ново и различно и специфично. И не пасваме много в нито една точно в концепция. С част от продукти пасваме в една, с част от продукти пасваме в друга. Така че това всъщност ни отваря и повече възможности, да имаме повече организации, с които да общуваме, но също така ни разпокъсва усилията и вниманието, и тъй като сме много малък екип, трябва да сме много фокусирани и много внимателно избираме на къде да се насочваме и много внимателно избираме и клиентите си, и партньорите си, защото нямаме капацитета да обслужваме 2000 поръчки. Не 2000 поръчки, имаме капацитет да обслужваме, но 2000 клиента, по-скоро бихме работили с 200 клиента, а не с 2000 клиента, които с тях абсолютно имаме в една посока гледаме и имаме win-win. То може би това е част от този системен подход, който прилагате, че точно е това да отсееш, ама възможно най-тясния клиент. В маркетинга му се казва плашещо тясно, нали? Толкова да ти е малък брой потенциалния клиент, но е част от успеха да си точно да можеш да отговориш на неговите нужди, на неговите очаквания. Така че може би къде интуитивно, къде осъзнато си вървите в целенасочено в този път. Да, при нас е абсолютно осъзнато. Това е избор, който сме го направили още от самото начало, защото хващайки нишата с храни с рози, ти вече си се фокусирал много и ние си търсиме нашите си хора, до които да достигнем, докато те не станат, докато не стигнем до всички, които са ни най-тесният таргет. Като стигнем до тях, вече таргета ни ще се разшири, просто защото тези хора ще са казали и на другите, които не са ни сред най-перфектния профил на желания клиент, и нашите клиенти разказват. Нашите клиенти много се впечатляват от продуктите ни, защото не са средностатистически, не е шоколад с лешник, например. Шоколад с розие. Нали? Масло от рози. С розово масло, с една специална роза, която се бере само сутрин преди изгрев. Това е нещо наистина много специално, което не го ядеш всеки ден. И хората затова се впечатляват толкова много. На всичкото отгоре е вкусно. Надскачате очаквания. И съответно те много говорят, те споделят. И съответно този наш много тесен таргет с годините се разширява. Но тук вече говориме за години, а не както си мислехме, когато стартирахме до 5 години, ние ще сме завладели света. Ние сме на 3 морета. Да, един бизнес не се изгражда, особено продуктов, не се изгражда за 5 години, както си мислехме. Спомням си, когато се запознахме, че предстоеше, сега дали вие бяхте организатори на събития, свързано с бране на рози. Имаше нещо такова тип преживяване. Да. Но това е било под бранда на Розмари. Рози Смарт. Рози Смарт, извинявам се. Не знам. Виж, звучи френско. Харесваме. То е Франция, обаче аз имам, то е малко неприятно. Някой път е така нещо ми се набива в главата. Знам, че не е правилното име, обаче съм си го префразирала на нещо си, така че се извинявам. Нищо. Беше, миналата година за първи път решихме, че е крайно време да организираме посещение на Розовата долина по времето на Розобера за нашата аудитория. Защото празник на розата се празнува вече 100 години в България по един начин, по който според нас не е най-оптималния пак говориме. Просто за нас розата е премиум продукт. Празника на розата в Казанлък не е премиум празненство.
така да се израза. Нямам опит, не знам. Самият розобер е прекрасен. Това е най-прекрасното изживяване, което препоръчвам на всеки да си го впише в бъкет листа. Преди да умра, трябва да отида на розобер. Това е наистина толкова зареждащо. Колко часа започва? Там 5-4? В 5 часа започва розобера, защото трябва да е преди изгрев слънце, но туристическия розобер обикновено е в 9. След закуска. След закуска, да. Решихме, че е крайно време да организираме посещение на долината по начина, по който ние го виждаме. С нашите партньори, с розобер, с едно гастрономическо изживяване за сетивата, с една хубава кулинария, с едни дегустации, с показване на извора, показване на стойностните неща, хората да усетат истинското розово масло и да не се бъркат повече с тези ужасни есенции, които и мене ме ужасяват и миришат отвратително. И когато веднъж човек се докосне до качествения продукт, той вече не може да го сбърка. И решихме време, а пък и аз съм и сертифициран екскурзовод, аз съм се занимавала, както споменах, от 10-ти клас, туризъм ми е другата тема и там съм отделила някакви години от живота си. Реших, че да затворите кръга. Време. Аз още от 2012 година това беше заложено в нашата концепция за да организирам посещенията на долината за нашите клиенти, но в крайна сметка ни отне толкова време да наберем голям спектър от клиенти, за който да го организираме, така че не смятам, че беше късно. Напротив, сега вече хората повече ни познават и съответно можем да стигнем до правилните хора, които да имат желание да видят долината през нашите очи. А тази година планирате ли го? Тази година планираме и ще бъде страхотно. Добре, кога е горе-долу? Кой е периода? Имаме си дати вече. 6-9 юни. 6-9 юни, добре. 6-9 юни. Още финализираме програмата с всички малки детайли и скоро, надявам се, февруари, средата вече да бъде обявена програмата, така че да могат хората да се записват. Супер, ние най-вероятно ще го пуснем през март, така че ще бъде актуално. На вашия сайт могат да намерят, предполагам, информация за предстоящото събитие. Ще има на нашия сайт и най-вече ще популяризираме чрез нашия бюлетин, защото идеята е да стигнем до нашите клиенти, до нашата аудитория. Знаеш, аз се вълнувам от събития. Миналата година не успях да ви гостувам, да съм част от това преживяване, но се надявам тази година да успея. Той района, там на Казанлък, е и много благодатен за колоездене. Пък аз съм любител на това движение. Така някъде по средата на нашия разговор усетих, че явно имаше моменти, в които явно си прелистваше такива спомени, дето са били малко тягостни и се каних да те питам какво би казала на 22 годишното си аз там в зората на този готин бизнес. Обаче сега, тъй като много така се ентусиазира, много позитивна енергия строи от теб, ми се исках за финал да те питам на къде следващите 5 години? Само напред и нагоре. Аз съм много борбена личност и явно не случайно съм станала и предприемач и съм решила да правя партийна. Следващите 5 години съм ги планувала да бъдат шеметни. Това ми хареса, шеметни. Да завладеем азиатския пазар, да се наложим в Япония и да захапем така стабилно и арабския свят с качество, защото в арабския свят е позната розата, но пазарът е залят с много изкуствени продукти, химични продукти от близкия район, от Сирия най-вече и Мароко. Там
този пазар им е много близък и има много ниско качество на продукцията. А определено Саудитска Арабия, Дубай има хора, които определено търсят качество, така че до 5 години ще трябва да сме успели да намерим, да сме проправили партината на качеството на този пазар, защото се оказа, че не е толкова лесно, когато има търсене, да направиш предложение. Защото има такова и даже ни бяха поискани продуктите, но логистиката ще сме се преборили и за нея, и Азия ще е мястото, където ще сме се наложили за през следващите 5 години и ще сме изработили вече едно име на България, което полека-лека се надявам, както киселото мляко е в Япония, така и като кажат българска роза, това да се асоциира с Rosie's Mark и с високото качество и доверие, каквото е към млякото. Ами, казвам ти да бъде и ви пожелавам, тъй като сте положили, според мен, достатъчно много усилия за 12 години. Сега да е вече периода на добрия късмет, на доброто стечение на обстоятелствата и да ви се случват нещата. И не на последно място си пожелавам да влезете в колкото се може повече български домове и хората да видят, да усетят роза, тази прословута роза, и да забравят за онези невероятно гадни миризми на българска роза. Ами, нека така да бъде. Дано. Добре, ами на финала на нашия разговор, за който много ти благодаря, ти подарявам, това е покана за двама. Знаеш, аз развивам едно събитие за резюмета на нехудожествени книги. Там имаме бизнес. Ти каза, че харесваш биографии. Преди сме имали биографии, скоро никой не се е наемал да резюмира биография, но най-вероятно предстои. Всеки месец го случваме в PM клуб, добре дошла си с приятел, с любим човек, да споделим момент, в който трупаме нови знания, но същевременно и много нови контакти. С удоволствие. Благодаря. Тина, за този разговор. Радвам се, че имам възможността да срещам предприемачи, които са готови да проправят партина. И така, бъдете смели и вярвайте в това, което е важно за вас. И като Ина и увереността, че българската роза е премиум продукт. До нови срещи с подкаста От начало.